Аз искам да започнем с един такъв въпрос. Всички говорим за здраве, за бърнаут. А, Нека да дефинираме всъщност какво включва здравето. За всеки един той има някакво различно измерение. Има хора, които за нас не изглеждат здрави, но те се чувстват окей. Има хора, които казват, че се чувстват супер, но не си признават. Какво според вас включва истинското здраве? Тоест, какво съчетава то? Тук набързо се чуха думи като ментално здраве, физическо. Интересно е да се чуе вашата гледна точка. Ако трябва да имаме едно идеално здраве, нали? Какво би включвало то? За да дадем на хората една идея, една насока към какво да се стремят. Аз мога да почна, ако искате набързо, тъй като ако питате Световната здравна организация какво означава всъщност mental health или, нали, здраве, умствено здраве, така да се каже, всъщност това е благополучие. Благополучие на твоя дух, душа и тяло. Емоции, поведение, абсолютно състояние, в което ти си окей, в смисъл, чувстваш се добре, държиш се добре и всичко ти е наред. Нали, накратко. Каква част от това благополучие обаче всички знаем, че идеални неща няма в живота. И сега някой, ако ни слуша, може да си помисли, нали, аз не съм чак толкова окей, значи, защото имам и някакви сривове. Доколко е възможно това нещо да е реално постижимо? Говорейки за work-life balance, може би, нали, тук това също е важно. Всяко нещо има някакъв компромис и всъщност това са тия по-интересните, по-щекотливите въпроси, които са интересни за хората. За всичко останало, нали, което е така много пъти казвано, едва ли е толкова така интересно, но би било интересно от ваша гледна точка да създадем истинския образ на това нещо, защото има хора, които сигурно са били пред дилемата или да обърнат внимание на семейството си, или да отидат да спортуват, да не пропуснат тренировка във фитнеса, или пък да се справят с някакъв дедлайн, защото ако не хитнат този дедлайн правилно, резултатите може да са кофти за компанията, в която работят. Тоест има едни такива избори, които всеки от нас, който е бил понякога на някаква ръководна позиция или се е сблъскал с такива избори, той ги е правил. Идеята е да разкажем някакви такива ситуации и случки от нашия живот, как сме се справили с тях, за да може да сме полезни и да провокираме и хората да задават въпроси в тази област. Било то свързано с ментално здраве, физическо здраве, как да го подобрим и така. Дадох доста така насока, в която да се включвате, така че... Добре, аз мога да обобщя едно нещо. Първо, нали, говоря изцяло дългогодишен опит, че, нали, това, което в момента дискутираме, е дали е по-важно да обърнем внимание на семейство или на работа, нали, цяло трябва да се разглежда холистично и да разглеждаме всеки един аспект от живота, нали, психологически, социален, нали, нашата среда, с която сме заобградени, дали имаме време да прекарваме с приятели, дали обръщаме достатъчно внимание на работата си, на семейството, на здравето. Във всеки един момент решенията, които вземаме, трябва да са много динамични и да знаем, че винаги има някаква размяна. Тоест не едното е по-важно от другото, а в този момент това е по-важно, защото ако това го свърши, то ще може да принесе за другото нещо в живота му. Тоест разказвам го абстрактно, защото всеки човек трябва да може да се го разкаже сам себе си. Вече съм баща на 2 деца от 2 години и често стигам до дилемата дали трябва да отида да тренирам или пък да отида да прекарам още един час с децата си. Винаги, нали, емоционално искам да прекарам повече време с децата си, но знам, че трябва в един момент да започвам да обръщам внимание на себе си, за да мога аз, когато прекарам време с тях, да отида напълнен с енергия. Така че вземам решенията на база на това как се чувствам в момента, а не задължително на база на това какво би спомислило обществото или пък това, че примерно ако не прекарам този един час с нами, той няма да се разсъди толкова много, но пък това би означало много повече за мен и да напълня своята чаша с вода. Винаги съм казал, че ако искаме да даваме енергия на хората около нас, за да бъдем ние един качествен човек, който има някаква стойност в обществото, не трябва да разливаме на всички хора от нашата чаша с енергия и с вода, а трябва да правим така, че нашата чаша да препълва, да прелива с енергия от това, което прелива, хората да получават, т.е. работата ни, социалното ни обкръжение,
да получават енергията, която ние имаме да дадем. И затова ще кажа, че хората, които не са във форма, или хората, които имат нужда да свалят килограми, или хората, които имат нужда малко повече да се раздвижат, трябва да обърнат повече внимание на движението и да интегрират движение в живота си, защото оттам ще започнат подобрението на всички останали аспекти от живота. Повече пъти движението води до подобрение, т.е. подобряването на физическото тяло води до подобряване на менталното здраве. Един човек, който не се чувства добре в кожата си, един човек, който има затруднение да изпълнява базови дневни действия, тип изкачване на стълби, да се разходи малко повече или като стане много топло, е много трудно, може би трябва да приоритизира фитнеса. Човек, който е пък в по-добра форма, може пък да си каже, аз съм в по-добра форма, една или две тренировки няма да ми навредя толкова много, аз имам правото за себе си да направя избора да прекарам повече време с семейството. Така че за всеки човек е строго индивидуално откъде тръгва, за да вземе решението, пред което е поставен. Това искам да завърша за момента. Добре, и аз искам да се включа с нещо друго по малко по-различен начин. Един много интересен феномен е, че винаги пожелаваме на рождени дни много здраве и особено децата, по-малките деца много често и слава Богу, дори не осъзнават какво е това нещо. Тоест ние им казваме, нали, да си здрав през годината, но много голяма част от децата още не го осъзнават това нещо и понякога го осъзнават на един много, много късен етап. Въпросът е, че аз съм напълно съгласен с това, което колегите казаха и в допълнение на това искам да кажа, че може би като общество трябва по някакъв начин да се развием малко, за да започнем още от ранна детска възраст наистина да даваме необходимото на всеки един човек, именно тези малки примери в живота и навици, които да могат да помагат на хората да се справят по-лесно с тяхното здраве, а не да чакат момента, в който ситуацията е наистина критична или, не дай си Боже, необратима. Аз също бих искала да споделя моя опит и даже да ви разкажа и за една ситуация, която мисля, че доста хора ще се препознаят с нея. Като цяло, абсолютно съм съгласна с колегите и все по-често се срещаме с колеги, служители, които срещат трудност да казват не на своите мениджъри. Предполагам, че всеки един от вас може би в даден етап се е сблъсквал с това и ми казват, примерно, неща от рода. Добре, как да го откажа на моя шеф, след като той ми дава задачи, той очаква аз да ги изпълна, обаче аз съм близо до бърнаута. Не искам да откажа, защото това може би повлияло негативно на моето бъдеще, може би съответно при евентуално, нали, там, перформанс ревю и така нататък няма да получа добрите оценки. И този тип хора смятат, че трябва да дадат всичко от себе си, да се изтощат максимално, давайки все повече и повече надграждайки и не смеят да кажат и да наложат границата на своите лимити. Всеки един човек естествено има индивидуални лимити и тук идва и момента с менталното здраве, защото когато хората са близо до бърнаут, обаче смятат, че потенциално има някакъв риск, те почват да се чудят по собствен начин как да се оправят. Или продължават по този начин, който дългосрочно влияе страшно много на всеки един аспект от живота. Аз лично смятам и вярвам в хипотезата, че емоционалното състояние влияе на физическото. Тоест, те могат да изпаднат депресия, апатия, нали, фокуса изобщо. Прекаленото работене или изпадане в крайности може да доведе до доста по-негативни резултати, отколкото положителни в повечето случаи. И дългосрочен план това е наистина изтезание. Затова за мен е много важно като хора ние първо да разберем къде ще са нашите граници и нашите лимити и да се научим да казваме не. Дори и това да има някакъв така потенциално риск от нас, за някакъв негативен аспект в нашата кариера. Просто моят съвет е, че всеки един човек е лично отговорен към това да покаже границите, които иска. Тоест
нали, това, че аз работя нон-стоп и така нататък, то би било удобно за компанията. Но ако това на мен почне да ми пречи в даден етап, нали, аз трябва да го кажа. Повечето хора се притесняват от това. Затова аз адмирирам силно всеки един служител наистина да си помисли къде са границите и какво нали, може да промени в това, да създаде баланса в живота си, защото много работа за сметка на социални контакти или пък пълно бездействие за сметка на други неща. Тоест, изпадането в всяка една крайност би било пагубна. И естествено всичко това влияе после на емоционално, ментално, физическо здраве, нали, изобщо на комуникация с колеги, с хора. Дългосрочно няма как да проработи нито една крайност от тези. Затова има много техники, които ние в нашата компания, изобщо в HR средите, предполагам, всеки един колега се опитва, нали, да приложи с неговите служители, но все пак лична отговорност на всеки един служител и на всеки един човек като цяло, сам да създаде и да организира деня си, плана си, работата си, изобщо всичко, което е свързано с неговото лично здраве, защото това не е първият ангажимент. И както сам ми каза, нали, ако това някой път изисква да направиш компромис с нещо друго, за по-добре бъди ти добре, за да можеш дългосрочно да продължиш по този начин, отколкото да се раздадеш в някакъв кратък период и просто наистина да си на ръба на силите си. Ако може да допълня нещо към това, което казаха колегите, абсолютно съм съгласна с вас и това, което Виктория каза за това, че емоциите са свързани с физическото състояние, абсолютно е така. Психолозите са доказали, че всъщност всичко започва в главата като мисли, които произвеждат емоции, които емоции произвеждат нашето всъщност физическо състояние. Тъй като явно, че започнахме да си говорим за бърнаута и за факторите му, към претоварването с обем от работа, бих добавила и липсата на подкрепа. Ако даден професионалист не е подкрепен от своите колеги, ако не чувства принадлежност, ако нали, просто няма тази подкрепа, това също много допринася за бърнаут. И е всъщност доказано, че всъщност работодателите имат много голяма доза, даже да не кажа, че 80% от бърнаутите стават заради работодателите и работната среда и целият сетъп, примерно липсата на достатъчно ресурси, липсата на някакви инструменти, било то софтуер или други инструменти, липсата на подкрепа, неразбиране, примерно задачи, които не са посилни за човека да ги свърши, не само заради време, може да няма и капацитета, може да няма знанията да ги направи. Така че в допълнение, нали, към обема от работа са и другите фактори, върху които работодателите имат много голям контрол и наистина хора, които са менеджери в тази среща, наистина ги призовавам да обръщат внимание на хората си. Смисъл, един one-on-one за 15 минути, просто да видиш човека как е, с какво се бори, какви са му предизвикателствата, може да е, както се казва на английски, deal breaker. Така че менеджерите имат много голямо влияние върху менталното състояние на хората и могат да вземат мерки за това, когато видят определени симптоми, нали, в човек. Сега за симптомите, ако отворим темата, тя е още по-дълга, но просто нещата могат да се спрат в зародиш преди да е прекалено късно. Така че когато наистина имате тези мисли на претовареност, не може да спите, нали, започвате вечер да мислите за работа, просто трябва да се научите да се изключвате. И за мен е един от най-добрите инструменти, както Виктория спомена, много инструменти има, но това е да се практикува така нареченото съсредоточаване в сегашния момент. Той, между другото, и сам ми, нали, спомена за това, кое е важно сега. И тук сме сега с вас, това е най-важното нещо, което правиме. Тъй като обикновено повечето неща, които идват като стрес, като прекалено претоварване, са от мислите ни за миналото, върху които реално ти нямаш контрол върху това, или притеснения за бъдещето. Когато се разточаваме в сегашния момент, всъщност това е една от... За мен аз това го давам като съвет на всички хора, с които работам, най-добрият инструмент да се предпазиш от бърнаут. Така че, задайки си въпроса върху кое трябва да работя сега, ни предпазва. Тъй като по статистика 65% от притеснението, които има за бъдещето, не се случват. Затова нека да сме съсредоточени сега, в сегашния момент. Какво се случва тук? И аз само се включих нещо много набързо, тъй като Борислава леко го закрепи това нещо.
А именно, че абсолютно е права, всичко, което каза е даже научно издържано, което може да го разберете от изказа й. Но има един такъв момент, точно когато сме наистина натоварени и не може да спим, мислим си постоянно за работа. И има един такъв момент, че при нас много често в нашата сфера ние не изразходваме абсолютно никаква енергия и не натоварваме по никакъв начин на тялото си. Съответно, тялото ни има чисто физическа енергия, емоционално сме претоварени и понякога дори да използваме такива трикове и да се научим нали, кога да ги прилагаме, това може да не е достатъчно. Ами в допълнение ще е необходимо по някакъв начин да натоварим тялото си, така че да изпитаме някаква физическа умора, за да може да получим някакъв баланс и съответно да може мозъкът ни да си попине и, както се казва, да се наспим хубаво, без да сънуваме за работа и да може така да дишаме свободно и да си изключим мозък. Да, аз искам само да допълня, тъй като винаги според мен е по-добре да има някакви по-практически решения за цялото нещо. Нали, супер е да знаем, че човек трябва да изключи мозъка си за секунда или примерно да спре да мисли за тези неща, но не винаги това е приложимо. Дори при мене, нали, аз съм човек, който съм малко по-хиперактивен и мозъкът ми работи на 1000 оборота през цялото време, нали, дори когато се легна, особено като човек, който развива бизнес, се сблъсква с множество проблеми, няма момент, в който аз да трябва да спра себе си, нали, и да бъде хелти за нещата, които правим. Така че точно така, както каза Борислав, извинявам се. Точно така, Борислав, както каза, е важно да се натоварваме. И най-добрият начин да бъда аз в сегашния момент, в настоящия момент, без да трябва да сядам и да медитирам, защото това при мен не е толкова приложимо, е да бъда фокусиран върху някаква много тежка тренировка или върху някаква много голяма тежест, която да предизвиква у мен буквално страх, да знам, че трябва да се фокусираме само върху движението, върху това да стегна кръста, да си поема въздух, нали, да се фокусирам върху движението, което правя в момента, автоматично изключва мислите за работа в последствие. И след един тежък ден за крака или пък един тежък ден да бягане, тялото ме е толкова изтощено, че просто се прибираме, заспиваме без значение колко мислим в главата. Тоест, така се давам баланс, когато натоваряме тялото, както казах преди малко, motion creates emotion, или когато движим тялото си, аз се давам позитивна емоция у нас, може да си позволим да се отпуснем така, без дори да трябва да сядаме и да мислим за някакви mindfulness практики. Благодаря. Аз съм много съгласен с тебе, Сами, но нещо интересно, което ми прави впечатление последно време, особено в фитнес залата, е как хората отиват да тренират и въпреки това в някакъв промеждутък от време, докато си почиват, отново си гледат телефоните, отново било то си цъкат социални мрежи или някакви други приложения, което всъщност малко така намалява ефекта от тренировката, така не се помага на самия мозък малко да се отпусне, не намаляме притока на информация, а напротив, от една страна го натоварваме с тренировката, която сама по себе си също е, нали, някакво натоварване за дадената система, но пък от друга страна го бомбардираме с информация от един източник като телефона, който, нали, тотално получава един overload, нали, на съзнанието. Нашите мозъци, колкото и да са добри, те не са толкова добри в това да обработват толкова голям поток от информация, просто са малко примитивни в това отношение и според мен трябва много така добре човек да си структурира и тренировката и като цяло да го задели това време, този час или час и половина или колкото да е, наистина да е фокусирано време за теб, за тренировката, оставяш телефона на страна или просто си пускаш музика от него и го оставяш някъде, където да не ти е в полезрението, за да можеш да си фокусираш съзнанието ти да си отпочине от информацията и ти да си фокусиран само върху тренировката и да вземеш пълния потенциал реално от нея. Абсолютно съм съгласна с колегите, но наистина не при всеки работи да е тежка тренировка. В смисъл, аз също дигам тежести, кросфит и така нататък и това е супер за момента, наистина те разтоварва, но за всеки работи нещото, което си е неговото нещо. За някой може да е да се разходи, за друг да рисува, трети да пее, четвърти да се разтоваря по друг начин.
да се направи някаква разходка между срещите, дишане, пиенето на вода. Всички тези неща са доста индивидуални и нали, ние даваме все пак от нашия опит някакви рецепти, но... Тъй като всички говорим за бърнаут, тоест смятаме, че всички хора са, как да кажа, може да им се вярва на 100%, на всички служители. Наскоро имах такъв случай, че хората казват не, дава им се задача, казват не, много хора казват не. И само проекта да работи, цялата тежест се съсредоточава върху няколко човека от един огромен екип. Всъщност, точно мненията, нали, това интересно е как наистина хората, които са професионалисти, било то лидери на екипи, било то project менеджери, било то хора на някаква по-висока позиция или хора, които са на HR-ска позиция с някакво образование в областта на психологията или така нататък. Как се разпознават наистина хората, които са податливи на бърнаут или вече са тръгнали в тая посока или дори вече го изпитват, от тези, които просто по някакъв начин се възползват от ситуацията. Защото не е тайна за никой, който работи в нашия сектор, че има много хора, които просто пазара ги постави на едни позиции и те просто ги заемат. И за тези хора е много удобно те постоянно да казват не, да казват, че са бърнаут, нали, просто се пускат по течението и това, което компанията лансира като фирмена политика, хората го използват само и само да си уредят живота, да кажем, да им е по-лесно в живота. Нали, в момента пазара се пренарежда. 100% това ще се промени и по отношение на труда, който хората влагат, включвайки влиянието на изкуствения интелект и така нататък. Тоест, въпросът е следния. Как всички вие успявате да разберете фейк бърнаута от истинския бърнаут? Нали? Защото това е изключително важно. Тъй като факт е едни хора да стоят и да си почиват, аз съм била свидетел лично на такива ситуации. Нали? Това нещо разтоварва много едни хора, осигурява им комфорт в живота, докато на други, нали, това нещо влияе точно в обратния смисъл на думата. И след този отговор предлагам да се обърнем към различните видове придобивки, включително хибридния модел на работа и така нататък, тъй като има много въпроси свързани с това. Придобивките са доста интересни, които различните компании предлагат и въобще то може би не думата придобивки, а по-скоро политика, начин да комуникират с хората си, начин да ги мотивират да живеят по-добре, да се насочват към различни политики, да спортуват повече, да се стремят да живеят по-дълго. Ето както нали, Крис спомена, надявам се, че следите блога на Брайан Джонсън, свързан с дълголетието. Той е много интересен. Доста краен, разбира се. Но да, това са все такива интересни неща, така че ще се радвам набързо да чуя вашето мнение и да се насочим към придобивките. Защото съм сигурна, че има доста хора, които са били в другата посока. Да, аз бих се включил тук като лидер на екип. Нали, винаги това стои като въпрос да не претоварваме хората и как да разбираме кой колко е натоварен. Нещо, което поне на мен лично ми помага, нали, но не е гарантирано, че ще работи за всеки, е това, че аз като човек, който е в IT сектора, съм минал през доста различни позиции, видял съм доста различни проекти, мога да преценя кога, примерно да кажем, даден момент е доста по-натоварен от друг. Мога да преценя дали ако човек се забавя с задачата си, това е защото не му се работи, или пък защото наистина тя е трудна, или пък е поставен под доста голямо напрежение. И мисля, че нали, трябва точно да се използва този личен опит, който ние като лидери имаме натрупан, за да идентифицираме веднага кога даденият човек почва да проявява някакви признаци на бърнаут. При някои хора, примерно, те се затварят, стават по-некомуникативни, започват, примерно, да отсъстват повече от офиса, ако има нали, някаква ремонт политика. Нали, почват такива леки признаци да се появяват, примерно бавят се малко повече от стандартното. Всички тези малки неща, които са доста индивидуални, и тук пак е роля на тим лида да наблюдава всеки, да го познава добре, не просто и като професионалист, а и като човек, тъй като всеки си има неговите особености. Ние не сме всичките еднакви. Нали, един човек реагира по един начин, друг по съвсем различен, и е много важно
тези малки признаци да се улавят на време. И това според мен става, нали, и с опита, естествено. Но човек просто трябва да е mindful за това. Абсолютно съм съгласна с теб, че трябва да си... Извинявай, ще те прекъсвам само едно изречение. Нали, освен да си познаваш хората, симптомите винаги, значи те върват заедно. При бърнаута винаги има физическо измерение, емоционално, психическо и поведенческо. Така че ако е само едно нещо, да, наистина Ива права си, че напоследък чувам много хора злоупотребяват с бърнаут думата и казват, бърнаутвам. Обаче всъщност наистина, когато един човек истински бърнаутва, няма как да, ако ти го познаваш, ти ще разбереш. А най-лесният начин, който, нали, може да се види, е нивото на енергия на човека, както и сами започна, между другото, да споменава. Ако един човек е бил енергичен и след това виждаш, че му спада енергията, става циничен, нали, почва да злоупотребява с всякакви вещества, реакциите му стават по-изнервени. Със сигурност това не е преструвка, нали, смисъл. Но моят съвет е такъв да видите наистина холистично, да погледнете, нали, цялостната промяна в човека, да не е само примерно по-изнервен, но има и други, нали, фактори, които веднага ще ги забележите. Да, я да само набързо. Както казаха колегите, всичко е строго индивидуално. Но специално да обърнем внимание на специално тези хора, които поради една или друга причина бяха облагодетелствани от пазара и някакси се наместиха там и съответно част от тях, разбира се, развиха успешно и не са добри специалисти, но някаква част от тях съответно са хора, които ще използвам жаргонната дума скатаване, постоянно скатават и не вършат никаква работа. Всъщност това е нещо, което се вижда много бързо и може и да са излъгали на някое интервю, но това нещо се вижда много бързо и то се вижда от всички и води до един допълнителен проблем. Освен че натоварват другите в екипа, в един момент се превръща в един такъв мотиватор на всички в екипа и всъщност е едно много, много лошо нещо за културата на един екип и на една компания. Вече е много по-сложен въпрос как тези хора, нали, да ги мотивираме и евентуално да им дадем правилен тласък в житейския и професионален път. Аз имам също едно виждане, че като цяло, според мен, енергията в компанията, тя, как да кажа, тя си събира определен тип хора. Дори ако почнем на ниво, нали, изобщо стартиране в една компания, има подбор на персонала, има интервюта, има така нататък. И това, което аз завиждам, нали, в годините си, когато съм била в компаниите, че всъщност системата изплюва такива хора. Тоест, ако всички вие, примерно сте екип от хикс хора и постоянно сте мотивирани, постоянно сте проактивни и така нататък, тази единица или двама или там колкото са, те просто някакси сами ще изпаднат. Самите те не биха се чувствали в екип, който е активен, постоянно постига резултати и така нататък. Има страшно много метрики, по които тези хора, нали, да бъдат изключени и от страна на компанията, нали, когато се индикира нуждата, нали, защото държането на такива хора, нали, както споменахме, нали, които се скатават, това не е само проблем, нали, че натоварваме друга част от хората, то и да демотивира тези хора, защото ако ти имаш едни там хора, които нон-стоп извършват всякакви задачи и правят всичко и са готови да помогнат с каквото могат, и едни хора, които са винаги паси, гледат най-малко да вземат, най-малко да свършат, ако може и нищо да не свършат, то това става като някаква зараза и като някакъв вирус. По принцип, в никоя компания, нали, стремежът е да не се допускат такива хора. И смятам, че в повечето компании, поне където аз имам поглед и в доста голяма част имам и опит, просто някакси тези хора се изключват автоматично. Няма как да имаш, нали, 10 работещи хора и един, който да скатава и той да се чувства добре и да остане. Просто
го изхвърля системата, ако мога така да кажа. Другото, което също тук е много важно, че да, имаше кадри, които успяха, нали, да се интегрират, някои успешно, други не толкова много. Тогава също и наша задача на ние като компания, като менеджер или като човешки ресурси, да, може би човека наистина има желанието, примерно, да, за по-добра кариера, по-добре заплатен, по-добри условия и така нататък. Но всъщност той може да има някъде другаде наистина по-добро развитие. В тези случаи аз смятам, че също това е отговорност на компанията, естествено на менеджерите на първо място да индикират, че има такъв проблем, такъв човек. След това на човешки ресурси, които може би могат да намерят някъде другаде по-подходяща роля за този човек. Просто да продължим с темата с бенефитите, с придобивките, които са важни за хората, за да може да се поддържа тяхното здраве и въобще във връзка с политиката на компаниите, които всъщност взимат решение какво да предложат на своите хора, на своите екипи. Било то допълнително здравно осигуряване, било то възможност да спортуват, възможност да излизат сред природата, възможност да се включват в различни инициативи и така нататък. Аз, ако може да отговоря на въпроса на Биляна, тъй като съм сигурна, че това е актуално за всички, за хибридния модел. Биляна пита колко подкрепяме идеята за хибридния модел на работа и дали това спомага менталното или физическото здраве. Сега, по последни тенденции, пак така проследих проучванията да видя, всички казват, че реално хибридният модел на работа е най-добрият модел. И това е тенденцията, която в бъдеще повечето от компаниите ще възприемат. Въпреки че в момента имаме така завръщане активно в офисите, хибридният модел всъщност се оказва, че е най-добрият, тъй като давайки свобода на човека да избира откъде да работи, колко често да идва до офиса, колко често да си работи от вкъщи или ремонт от гората или от морето или където иска, това е най-добрият вариант. И както знаете, нали, най-модерното нещо, което компаниите правят, е да имат хората възможност да си избират сами придобивките. Защото за различните групи, дори ако вземете милениали, Z поколения, хора, които са семейни, които не са семейни, с различни интереси, различни придобивки са такива, които биха работили. Но гъвкавите придобивки по принцип са тези, които най-добре биха работили. И вече има доста платформи и компании, които улесняват въвеждането на такъв тип придобивки, от които хората могат да си избират. Какъв тип може да са тези придобивки? Може ли някакъв пример да ни дадете? Това, което според вас работи и се харесва? Нещо, което е златен стандарт или нещо, което е ново? Някакъв нов тренд, ако забелязвате. Аз мога да разкажа, ако искате, за това, което правим ние, тъй като ние си давахме продукт, който търсихме преди на пазара и го нямаше. Всъщност, един от проблемите, основните проблеми, които ние виждаме като така в компаниите, които водят до голяма степен до бърнаут, реално е липсата на ангажираност на хората с тяхната работа. Тоест, когато възприемаш, нали, работата си само като работни ангажименти и като работа, която трябва да свърши, и реално спреш да приемаш своите колеги и хората, с които работиш, като хора, с които респективно след работа можеш да излезеш и да се поговориш. Тоест, след пандемията особено силно се забелязва липсата на тази култура и на приятелство на работното място. Това, което ние се дадохме като бенефит, е така платформа, която изгражда комюнити покрай подобряването на здравословните навици, но реално е една accountability група, в която така кара всички да работят екипно към една цел за постигане на крачки, обединява хората и им дава една нова платформа, на която те да си комуникират съвсем на личностно ниво. Тоест, често виждаме как се дават и бенефити, нали, както преди малко спомена Борислава, които не се ползват от всички. Тоест, предвид това, че различни поколения Gen Z, нали, Baby Boomers работят в една компания, се дадат примерно някакви спортни карти, не всеки се възползва от тях, но когато се
нали, бенефита, който бива даден на хората е нещо, което ги мотивира реално и ги поставя в ситуация, в която те започват да се комуникират заедно и те самички се обединяват вместо някой отгоре да им подаде да ги сформира в екипи, а им даде нещо, което ги кара да горят за, примерно, някакво предизвикателство или заедно да постигнат някаква цел, то тогава се забелязва много повече сприятеляване на хората вътре в компанията и много повече изграждане на връзки, които сега не са съществували. Изведнъж място, което се възприема само като работа, става място, на което ти отиваш, за да видиш не само бюрото си, а да видиш и приятелите, с които така се общувате на тема здравословни навици. Точно така. Много, много наистина интересен е този продукт, който сте направили. Аз сами съм ти споменавала, че в DHL имахме подобен продукт, който то е външно решение, но много обедини хората, тъй като, нали, представете си, 500 000 служители в DHL можеха да го използват точно за такова предизвикателство по групи, нали. Може да е просто да направиш определен брой стъпки или да достигнеш някакъв челендж, примерно да изтичаш 5 км и нали, съответно по екипи трупате заедно точки. И нали, в един момент ние се оказахме, че правиме в почивките лицеви опори в офиса, качваме стълбите, ходим заедно на Витоша, за да имаме хайкинг, нали, за този ден точки. Така че това са много готини технологични решения, които всъщност AI всъщност може и да анализира и после да предложи индивидуално според екипите наистина кое нещо действа за тях и точно тази персонализация, която технологиите могат да ни донесат, така че точно за това говорих, самоинициативността на хората да сами да влизат в екипи, сами в обедната почивка, да ходите да правят крачки. И ние обичаме да казваме, че няма по-готино нещо от това да биеш шефа си на крачки. Реално това ти дава едно по-различно ниво на комуникация. Всички влизат в конферентната зала преди среща и всеки си казва, ти видя ли го толкова колко крачки направи? Изведнъж има отделна тема за разговор, която е интересна за всички и тя прилива в една по-добра комуникация, която става дума за работа. Виждали сме хора, които си приемат тикети, един взима тикета на другия и казва, аз ще го направя това нещо с теб, само и само защото са в един отбор и правят крачки заедно. Просто understated е колко много може да помогне това нещо за подобряването на културата на компанията и за комуникацията като цяло на хората вътре в самата компания. Когато работим изцяло върху най-човешкото нещо, именно лична комуникация и използването на този спортен дух, който има всеки и желанието за competition. И то healthy competition.